Снимам. Давай репортаж. Боримечката ще гърми топчето. Хайде. Къде бягаш? Стой там. Боримечка как вика? Бягайте, ще гърмим топчето. И пушик излиза, гледай. Момента Пловдив изчезна, няма. Я да видим. Ще кажеш, че цунами мина. Като в Япония. И още ли ще гърмим? Слагай още един фишек. Ето това е. Боримечката. Айде, палим го. Пали? Ура! Реално! Айде, геш. В момента Пловдив е сърнат вече, няма. Ето това е. Като... И го духаш? Духаш топчето ли? Огън ви, боримечката. Майката ме вахме по момента Пловдив горе. Беше от топче!